такива живи тръгвания са се проявявали. По какъв начин се асоциира с... Да, през 2005 година вече от момент се събрала една малка група от хора, и Алпена и още. И само чакаме да видим какво ни говорят отгоре. И задаваме въпроса, кое е най-защитеното място на света? Като чакам да ми дадат нещо за Шамбала. Дават тази фигура. Аз от началото я приемам само като планински върхове. Да. И след това обаче ми казват да я сложа в картата на България. За да се види, че най-защитеното място е в България и то около Рило-Родопския масив. Кажете ни, България ще бъде ли запазена? Това ги питам, защото през 1989 година, преди преврата, на мене ми беха подали отломък от камъка на Шамбала. Аз го имам тук в една кутия. Което значи, че там, където отиде камъка, тази страна ще бъде запазена. И ще бъде под наблюдение да бъде запазена. По този повод ги питам. И тогава начертавам фигурата. Тя е с едни такива триъгълници, които стоят като символа на планини. И в един момент ми идва на ум, т.е. внушават ми отгоре, да я нанеса тази пиктограма върху картата на България. Нанасяме. Както виждате, слава Богу, аз мога да чертая и разбирам от чертане. И тогава виждам, че най-запазените места ще бъдат планинските области. Рило-Родопския масив и Стара планина. Докато тези, които са по крайбрежието, е съмнително колко ще бъдат запазени. И както се вижда във всичките прогнози, че най-опасни наводнения има на крайбрежието. Така че България, сега искам да ви покажа камъка. Искате ли? Да. И аз сега тук един ли е този камък? Един ли е? Този камък ми го донесе една жена, която била в Тибет. Камъкът се появи внезапно, когато сяднала да почива. И на нея са казали да помисли да го занесе в България. Тя го носи в България. И не знам как ме намира и казва, този камък е за вас. Той ми беше изпратен по особен начин в Тибет. Сега, не ми беше темата за камъка, но ще ви кажа. Когато гледате камъка, той прилича на дясно стъпало. Тук са пръстите, тук е петичката. Аз съм зодия Риби и моят знак е стъпалата като ръката. Винаги се смятало, че като отиваш на нещо важно, трябва да тръгнеш с десния крак, тогава ще ти върви. 2015 година, за да ми потвърдят, че камъка е от тях, от тези същества, които пускат пиктограмите, те пускат една пиктограма за камъка. Сега в момента тук я нямам, трябва да я намеря. А каква е тази бяла линия, която огражда камъка, тази бялата линия? Сега, това бялата линия. Скоро след камъка, или преди това, може би, ми се появиха материализирани
махачните, с които контактувах. И ми показаха една кутия, която отворих, беше камена, която отвориха. И в тази кутия имаше един ключ. И ми казаха, с този, оставаме ти камъка, оставаме ти ключа на Шамбала. С него ти ще отключваш тайни знания. Оставаме го тук. Отвориха го по този начин. Имаше бяла... Това е това да потвърдят това видение, да го кажа, което дали беше видение или беше материализирано, нали, не мога да ви кажа. Защото аз през цялото време исках да пипна учителя, който ми го показваше, обаче той ми държеше и аз не можех да мръдна с ръка. Аз през цялото време съм искала да докажа тяхното присъствие, но малко време, малко ми позволяваха. Mi debilidad, mi condición, mi fragilidad. Tú me escudriñas sin complejidad, guías mi ser hacia la santidad. Me haces caminar en justicia y verdad, a distinguir entre bien y maldad. Eres tú quien refrenas mi carnalidad, lo sé. Elegiste mi cuerpo como tu morada, lo que para nada merezco. Eres la marca y el sello divino que dice que a Dios pertenezco. Me unges, me abrazas, me llenas de esa completa satisfacción. Pero apenas ahora comprendo el gran porqué de tu visitación. No has venido solo a consolarme, no has venido solo a bautizarme. Has venido a mostrarme cuál es la verdad por la cual quieres empoderarme. Más que para sentir emoción, es para ganar a mi generación. Ven a rebosar mi corazón. Aleluya. Quiero vivir en tu verdad, Espíritu Santo.